Въстание и подвига на Ботевата чета сме се събрали да отриемем паметна плоча на героя Никола Войнински. Гости на тържеството са госпожа Ема Нитова, кмет на район Дуяне. Госпожа Ани Бързанова, заместник кмет на района. Представители на дружество на хората с увреждания Хаджи Димитър в район Подуяне, които са инициатори за изработването на плочата и честването на героя Войнински. Приветстваме с добре дошли и семейство Стефанови, които безвъзмездно изработиха паметната плоча. Никола Войнински загинал за свободата на отечеството. Роден в Габрово на 9 ноември 1849 година в семейството на Дончо Стояновски. Начално образование до 3-ти клас получава в родния си град, а след това продължава образованието си в Галица. Научава румънски, гръцки, френски, италиански и руски език. По-късно заминава за Одеса, където постъпва в Юнкерското Николаевско военно-пехотно училище. Завършва през 1876 година с чин поручик от руската армия. През есента на 1875 година Никола Войнински се среща с Христо Ботев. Великият поет и революционер призовава българите и руската армия да вземат участие в подготвеното въстание в България. Никола се отзовава на поканата с готовност, подава оставката си и през април 1876 година заминава за Бугарещ, където веднага се включва в организацията на четата. Под ръководството на Войнински е овладян кораба Радецки. След дебаркирането на четата при Козлодуй, Ботев официално представя като военен ръководител. На 18 май при Мили Камън, благодарение на поручик Войнински, който изградил добра позиция, четата е спасена от разгон. По време на сраженията с редовната турска армия, Никола Войнински се проявява като съобразителен и находчив командир. След идвата на Ботев, Войнински е избран за войвода на четата и под негово ръководство тя води последния си бой в района на село Чифлик, Ловешко. Смъртоносно ранен, успява да пробързи 10 метра, като подкрепя своите другари с думите: "Дръжте се, момчета!" Никола Войнински умира на 13 юни, 26 юни по нов стил, 1876 година. На прощаване в 1868 година. Не плачи, майко, не тежи, че станах аз и хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовни, да тебе клето остави, за първо черо да жалиш. Но кълни, майко, проклинай, таз турска черна пропуда, дето нас млади пропъди по таз тежка чужбина, да ходим, да се скитаме, не мили, клети, не драги.
Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина. Ах, утре като премина през тиха бяла Дунава. Но кажи какво да правя, като ме си майко родила, със сърце мъжко юнашко, да сърце майко не трае, да гледа турчинче без ней, над бащино ми огнище, там дето аз съм пораснал и първо мляко засукал, там дето либе хубаво, черни си очи вдигнеше и с нас тиха усмивка с хръбно ви сърце впиеше, там дето баща и братя черни чернят за мене. Ах, мале, майко юнашка, прости ме и вече прощавай. Аз вече пушка нарамих и на глас тичам народен, срещу врагът си безверни. Там аз, за мило, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се заловя, пък каквото сабя покаже и честа, майко юнашка. А ти га чуеш, майнолю, че куршум пропей над село и момци вече наскачат. Излез, майко, питай ги, де ти е чето остало? Ако ти кажа, че аз и паднал съм, с куршум пронизан, и тогас, майко, не плачи, нито пък слушай хората, дето ще кажат за мене, не храни, майка излезе, но иди, майко, у дома и със сърце всичко разкажи на моите братя невръстни, да помнят и те да знаят, че и те брат са имали, но брат им падна, загина, затуй, че гледник не трая, пред турци глава да скланя, сюрмашко тегло да гледа. Кажи им, майко, да помнят, мене да търсят. Бяло ми месо по скали и по орляци, черни ми кърви земята, майко, черната. Дано ми найдат пушката, майко, сабята. И дето срещнат душманин, с куршум да го поздравят, а пък със сабя помилват. Ако ли, майко, не можеш от милост и той да сториш, тога се сберат момите пред нас на хоро и дойдат моите връстници. И скръбно ли без другарки, ти излез, майко, послушай. В моите брати невръстни, моята песен юнашка. Защо и как съм загинал и какви думи издумал пред смъртта и пред дружина. Тъжно щеш, майко, да гледаш ти на той хоро весело и кога срещнеш погледът на моето либе хубаво, дълбоко ще ми въздъхнат две сърца, мили за мене. Нейното, майко, и твоето. И две щат сълзи да капнат на стари гърди и млади, но той щат братя си да видя и кога пораснат, като братя си ще станат, силно да любят и мразят. Браво! Ако ли, мале, майноле, жив и здрав стигна до село, жив и здрав с байрак в ръка, под байрак лични юнаци, напети в дрехи войнишки, с левове златни на чело, с иглянки пушки на рамо и с саби змии на кръстът. О, тогас, майко юнашки, о, либе мило хубаво, берете цветя в градина, късайте брашляни здравец, плетете венци и китки, да кичим глави и пушки. И тогас, звенеци китка, ти, майко, ела при мене. Ела ме, майко, прегърни и в красно чело целуни. Красно, с две думи заветни, свобода и смърт юнашка. А аз ще либе прегърна с кървава ръка през рамо, да чуи то сърце юнашко, как тупа сърце играе. Плачът му да спра селувка, сълзимо с уста да глътна. Пък тогас, майко, прощавай. Ти, либе, не ме забравяй. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина. Но стига ми тая награда, да каже явга народът. Умря си ромах за правда и за свобода. Плочата ще бъде открита от кмета на район Подуяне, госпожа Ева Митова. Само няколко думи. Още малко слово. Аз искам да ви кажа, че
съм горда с това, което правим днес. Благодаря на Дружеството на хората с увреждания, че ни председател в тази идея. Благодаря на директора на 42 училище, че прегърна тази идея. И от тук нататък се надявам тази плоча да бъде символ на нашата общност и да бъде пазена от вас, децата на район Козлодуй. Да. Иванка. Както решите. Както решите. Само имаме цветя, извинявайте. Нека да открие плочата, господина. Добре. Настанаха години лоши и злочести, такава бе 76-та, година на геройство и на слава, години на предателство и срам. От предателството на Гина Ботев, там горе на Врачанския Балкан, убит бе той жестоко и коварно, не от враговете наши, а от свои. Разпръснаха се четниците верни, плъзнаха по целия Балкан, без водача станали като сираци, те търсеха простор в някои топаси. Държана се напълно с четници без брой. Всеки гледа да намери някъде покой. Буките вековни за тях дом бяха, а тъчната морава пухенето им легло. Мъглата не погледна, маскировка ме за тях. Така повече не знаеха и страх. Но мъглата гъста беше и коварна, изгубиха се от дружината си вярна. Покрай тях вилнееха вълши позуци и предателите тичаха като вълци, залавяха ги, мъкнаха ги като дърва и след себе си оставаха ужасната следа. Така предаде Юда Господа Исуса. Така в безчестие живеят повечето днес. 30 сребърника пратиха Христос на кръста, но те изпратиха с позор и Юда фама. А четниците бедни тръгнали са не за слава, не за сребърници, злато и богатство. На тях целта им беше ясна – свобода и от смърт юнашка. Когато над Балкана пак се мръкне, те заспиваха край огъня мили и не усещаха ни жажда, нито глад, с надеждата, че ще ни освободят от тази смрад. Но животът кратък бе за тях. Отиваха си млади и зелени, ненужни за предатели и врагове, но в душите ни оставаха за векове. Спете, братя, спете сладък сън, спете в бронясаните ни земя. Вие за България живота си дарихте, за да има мир за нашите деца. Браво! Обявяваш откриването. Кой открива плочата, за да го съобщи тя? Господине, как се казва? Петър Захариев открива плочата. Петър Захариев, приветствайте го с откриването на плочата. Четем паметта на героя с минута мълчание. Цветя за героя от 42-о основно училище Хаджи Димитър.
днешна програма завърши. Благодаря ви за вниманието.